Това е урок номер 4. Мога и трябва. Вторият тип изречения в английски язик, освен тези, в които основният глагол е съм, са тези, които са използвани в така наречените модални глаголи. Те са общо 7. Can – мога. May – мога, позволено ми е. Must – трябва. Ought to – трябва, задължен съм. Should – би трябвало, за препоръчване е. Need – трябва, има нужда да. Dare – смея. Модалните глаголи не изразяват действие или състояние, а най-общо възможност, вероятност, потребност, необходимост и така нататък. За сега ще се занимаем с два от тях – can и must. Can означава физическа възможност или способност да се извърши нещо. С него често се иска позволение в неофициална обстановка. Can I borrow your book? Мога ли да взема твоята книга? Can you tell me the way to the station? Можете ли да ми посочите пътя до гарата? Must изразява задължение и необходимост да се извърши нещо. I must telephone my friend. Трябва да се обадя на своя приятел. He must work hard. Той трябва да работи усърдно. Формите на модалните глаголи са еднакви за всички лица и числа. I can. I must. You can. You must. He can. He must. She can. She must. It can. It must. И в множествено число we can. We must. You can. You must. They can. They must. Другата особеност на модалните глаголи е, че не се употребяват самостоятелно, а задължително с друг основен глагол, носещ смисъла на изречението. She can swim. Тя може да плува. He can make delicious spaghetti. Той може да готви спагети страхотно. They must drive carefully. Те трябва да карат внимателно. I must read this book. Аз трябва да прочета тази книга. И накрая с изреченията с модални глаголи, те се използват за образуване на въпросителни и отрицателни изречения. She can swim. Тя може да плува. She can't swim. Тя не може да плува. Can she swim? Yes, she can. No, she can't. What can she do? Какво може тя да направи? Who can swim? Кой може да плува? He must read this book. Той трябва да прочете тази книга. He mustn't read this book.
Той не трябва да чете тази книга в пълната и в съкратената форма. He must he read this book? Yes, he must. No, he mustn't. Може ли той да прочете тази книга? Да, той може. Не, той не може. Всъщност, must е трябва. Не трябва. Who must read this book? What must he do? Това са два въпроса. Кой трябва да прочете тази книга и какво трябва да направи той?